Здравейте! Миньорите излязоха на протест и влязоха в пряк сблъсък с бизнеса и държавата в лицето на Енергийното министерство. Работниците от Мини Марица Изток настояват държавата да изкупува продукцията им с 15% по-скъпо, за да успеят да подсигурят работата в сектора, за да не изпадне той в несъстоятелност. Министърът на енергетиката Теменужка Петкова обясни, че това ще доведе до поскъпване на тока, тъй като НЕК ще плати разликата, а бизнесът реагира, че няма да плаща повече, тъй като всичко е въпрос на вътрешен преразход в мините. Репортаж от новините на канал 3. С викове оставка и клаксони десетки бусове пристигнаха с протестиращите по обяд пред президентството. Миньорите се притесняват, че ще останат без работа, ако Брюксел реши, че трябва да се затвори въгледобив в Маришкия басейн. Синдикатите предупредиха, че мината е жизнено важна за националната сигурност на страната. В Мини Марица Изток се работи с изключително старяла техника в много тежки условия на труд. Мини Марица Изток се занимават също така с възстановяването на почвата там, където са били копани въглищата и така нататък, и купчина дейности, които трябва да бъдат финансирани и чето нефинансиране може да доведе до ужасни последици. Значи утре може да видите как някое село е пропаднало някъде долу в земята и тогава ще се питаме защо стана така. Миньорите се оплакаха, че наред с ниската изкупна цена условията на труд са изключително лоши и всеки ден отиват на работа със страх. Ами зимно време, лоши атмосферни условия, създават свачища, няма техника обслужваща, багерите, резервни части няма. Митингът продължи покрай Министерския съвет и държавния регулатор, за да спре под прозорците на енергийния министър Теменужка Петкова. Двата синдиката изчетоха декларации с искания към държавата. Уважаеми дами и господа, нееднократно сме сигнализирали, че бъдещето на въгледобива е заложено на карта. Приетите европейски нормативни актове, поставяйки нови неизпълними екологични изисквания, скъсяват допълнително хоризонта на съществуването на въгледобивната индустрия и произвежданата електроенергия от въглища. И искаме справедлива цена на въглища. Пред министерството напрежението ескалира, след като министърът слезе и се спря пред журналистите. На метри от нея пък лидерът на подкрепа също даваше изявления. Миньорите се разгневиха и поискаха разговорите между синдикати, министър и журналисти да бъдат пред тях. Ами няма как да не се притеснява човек от подобно присъствие. Аз вече споменах, мините са на положителен финансов резултат. Вие помните, когато поехме сектора през 2014 година, мините нямаха пари за заплати. В момента мините са на 7 милиона печалба, с увеличени приходи, с увеличени заплати от 10%. Така че аз мисля, че ние правим всичко необходимо. Но разбира се, колегите са в правото си да искат. В крайна сметка министърът покани представители на протестиращите, за да продължат разговорите в спокойна среда. Следващата седмица Петкова ще посети Мини Марица Изток за поредния кръг от преговори. По няколко теми в момента синдикатите и бизнеса са в меко казано обтегнати отношения. В студиото сега е Теодор Дечев от Асоциацията на индустриалния капитал. Добре дошли, господин Дечев. Добре заварили да на кажа, вас и на зрителите. Само, че чакаме Ивания Григорова от КТ Подкрепа. Да, надявам, че тя ще успее да се пребори се с задръстването. Да, надявам се да дойде скоро, но пък това не ми пречи аз да бъда ваша опозиция. Дали ще позволите по темата с миньорите? Вижте, много бяхте ние толкова крайни. Добре се знаем с госпожа Григорова, че аз мога да казвам и моите и нейните реплики. Оставете на мен, отработени диалози вече. Малко работа обаче. Имаме номинация дори от господари на ефир. Аз съм много обиден, че само на четвърто място ни класираха. Ще се поправя. Такъв хубав диалог и само четвърто място. Добре, дайте по същество обаче, защото темата с миньорите наистина е сериозна. Да. Защо се обявихте срещу желанието им? Труда им да бъде малко по-високо платен. Значи, и то не заради иска, заплати, значи, вижте, ето, а за подобряване на условията на труд. Днес аз чувам поредното невярно твърде. Значи никой не е против това те да получават каквито и да е заплати. Значи, те искат, тяхното искане не се отнася до заплатите им. Тяхното да, искане да се повиши цената на въглищата с 15%. За да може повече пари да оставя за подобряване на условията на труд и за възстановяване след... Отлично. Нямаме нищо против нито за заплатите, нито за условията на труд. Само, че сме против да се вдигне цената на въглищата, защото на следващия ден трите теца, които те захранват, между другото в тяхната декларация има категорично невярното твърдение, че тях ги заплашват европейските норми. И трите теца в Маришкия басейн са с много мощни сероочистки.
въгледобива, екологичните норми на Европейския съюз в Маришкия басейн не го заплашва нищо. Това е, така ли е, така, че има определен срок, в който трябва да се преустанови използването на... Това не е вярно. Значи и ТЕЦ Марица 1, и ТЕЦ Марица 3, и особено държавният ТЕЦ Марица 2 имат идеални сероочистки. От европейските норми страдат ТЕЦовете на един господин, който няма да споменавам името му, защото ще мине за реклама. Нали, защо в... той, нали, бизнесмен? В жив ефир, нали, но примерно ТЕЦ Варна, втория по големина ТЕЦ спря поради европейски дискания, но трите Марици нищо не ги заплашва. Рудниците Траянова 1, 2, 3, колкото са всички те бяха днеска пред Министерския съвет, те към екологичните норми нямат никакви проблеми. Проблемът е много прост. Аз ще го илюстрирам не с рудника, а с държавния ТЕЦ. Значи държавният ТЕЦ Марица 2, който е най-голямата термична централа, да, в България, има като обществена поръчка и социална задача да издържа футболния отбор на Берое Стара Загора. Аз много уважавам футболния отбор на Берое Стара Загора. Той е един от най-така с традиция футболни отбори в България. Не искате да си намалят разходите от към финансиране на футболни отбори? Теца, това ли предлагате? Чуда се дали ТЕЦа, това му е работа. Абсолютно по същия начин. Най-добре го знаят профсъюзните дейци. Ако те малко се разроват в ставащото в рудниците, които между другото са открити рудници и няма как да пропадне някое село в тях, но колегата, нали, инженер Манол, с който едно време заедно сме правили синдикалната секция на строителните инженери в подкрепа, той има дар слово, нали, и се справя с тия неща. Значи, ако се разрови малко, ще се констатира първо, че са обраснали до такава степен с администрация, каквото не е било. Второ, ще се открият един куп несвойствени разходи и тогава вече, нали, можем да говорим за всичко останало, защото трите теца, два от които знаем, че работят в едни свръхпреференциални условия, на едни цени, които никой друг не е постигнал в България, и нататък, и нататък, само чакат някой да каже повишаване на цената на въглищата, за да изтичат в КЕВР и да поискат увеличение цената на електроенергията. А на всичкото отгоре те ще имат основание, защото те ще кажат, ето бе, 15%, ние не искаме 4% примерно, увеличение на цената на електроенергията. От тук нататък, какво става по веригата? Става това, което сме си говорили безброй пъти, включително и в това студио. Всеки ще иска от своя страна. Става това, че веднага скача себестойността на продукцията. И аз ще повторя моята, нали, редовна такава реплика, че даже няма да пострадат толкова енергоинтензивните производства, там, които работят с електропещи, индукционни пещи, подгревателни пещи и какво ли не, а най-много ще пострадат тия, които на световния пазар се конкурират с държави като Бангладеш, Камбоджа. Ми това са текстилци, шивашка промишленост, обувна промишленост, кожарска промишленост. Ще стане неконкурентно способна стоката, която значи, продават, няма да може да се продава. Много се чуда как толкова години те издържат. Аз мисля, че пак пред вас коментирах преди време, че за 3-4 години там са загубени само 500 работни места. А в шивашката промишленост работят към 80 000 души, в текстила и кожите май към 15, да не излъжа уважаемите зрители. Но над 90 000 души в този отрасъл си вадат хляб. Само, че там всичко е накосен, защото всяко минимално оскъпяване на продукцията моментално е прави неконкурентоспособна пред произвеждането в Бангладеш, Шри-Ланка и Камбоджа. Което вече трябва ли да означава, че ние трябва да позволяваме пък на собствениците на тези предприятия да, така, да продължават да плащат минимални работни заплати, да не изпълняват задълженията си по договор? Това е невярно твърдение, не се плащат минимални заплати там. Е, точно такива се плащат, останалото се дава под масата. Защото, макар че, както е известно, ние като лоши хора не договаряме от 2 години минимални осигурителни прагове. Никой не ги е отменил. И минималните осигурителни прагове са над минималната. Отделен въпрос е, че точно в тия отрасли за последните година и половина, по данни на НОИ, не по мои, средният осигурителен доход се увеличил с над 100 лева средно. Тоест, заплатите там няма как да не растат, включително и заради това, което би казала госпожа Григорова,
Ами като ще е дефицит на работната ръка, ми пък ще вдигате заплатите. Еми пък вдигат заплатите. Да изчакаме, за да си говорим за дефицитната работна ръка. Аз съм сигурен, че тя това нещо, нали, ще го каже няколко пъти, така че мога спокойно да го заявя от нейно име. Да, така е. Дефицита на работната ръка също оказва влияние върху повишаването на заплатите, макар и според нея решаващо, според нас не. Въпросът е в това, че за голямо съжаление има отрасли, които са изключително чувствителни към най-малкото увеличаване на себестойността на продукцията. И пак ще кажа, тези, които обикновено държавата се погрижва за тях, енергоинтензивните отрасли, те не са главните губещи от повишаването на цената на ток. Но те пък са приоритетни все пак. Аз не знам защо, нали, с какво примерно, нали, една леярна е по-приоритетна от една шивашка фабрика. Едните са приоритетни, другите са приоритетни. Едните са държавни, другите би трябвало да са частни. Не, всичките са частни. И леярните са частни, и шивашките фабрики са частни. В случая говорим за миньорите, обаче не за леярните. Така, значи миньорите, най-така колегиално, аз бих посъветвал техното синдикално ръководство да престане да дундурка тези, които оскъпяват производството в рудниците Траяново 1, 2, 3, доколкото им е стигнал вече номер. Нали, от космоса се виждала китайската стена, трябва ви кажа, че и рудниците, тия трите, се виждат от космоса. Нали. Въпросът е просто в това, че наистина там защо има я оскъпяват? Какво правят? Това, което казахте, всъщност, раздуването на администрацията. Има ужасно раздуване на администрация. Второ, има неприсъщи разходи. Те са най-различни и неочаквани. Аз го илюстрирах с пример от държавния ТЕЦ, но ако питаме някой от тези хора с сини или лави байрачета, те веднага в частен разговор ще споделят куп неща, които ги възмущават. Въпросът е, че там нещата образно казано са увити като свински черва. Нали? Ние приемаме да има някакви неприсъщи разходи, защото така правим услуга на общината, ама общината тя пък, нали, ще ни направи някаква друга отстъпка. По време на избори, например? Това не се произнася, макар че нищо чудно да сте прави. Въпросът е просто в това, че има очеизвадни резерви. Дайте да ги изчистим тия неща, пък тогава вече да видим трябва ли да се качва цената. Тоест, да разбираме, че вие не сте против това да се качи цената на въглищата, което между другото в момента е по-ниска от цената на тон пясък. Тон въглища се продава по-евтино, отколкото тон пясък. Ами, вижте, пясъкът бил за 22 лева. Дайте да се разберем. Ако пясъкът е резултат от добив чрез трошене в кариера, където той се добива с трошачки, той със сигурност ще е от реката, по-скъп. Затова той ще е по-скъп от въглищата. Не, говориха за речния. Маришкия басейн. Аз почти не знам в България да останаха места за добив на речен пясък. Е, драгите изчистиха каквото имаше. Но не е това най-важното. Бяха времена, когато кубик бетон струваше колкото кубик баластра. Винаги има разни диспропорции, нали, в цените. Но въпросът е просто в това, че вдигна ли се цената на въглищата, вдига се тока. И оттам нататък аз съм абсолютно убеден, че никой в Траяново 1, 2, 3 не желая, примерно в Габрово, текстилците и кожарите, нали, изведнъж да бъдат поставени под удар. Вие помните всичките наши филипики срещу оскъпяването на цената на електроенергията за промишлеността вследствие на ВЕИ-та, когенерации и други такива богоугодни дейности. Които продължават, между другото. Ние си ги плащаме. И основният ни аргумент беше отново точно това. Просто ние оскъпяваме себестойността на промишлени производства, които са на ръба. Да, но хората, знаете ли, никой не вярва, че работодателите са загрижени за заплатите на работниците. Да, но ние сме адски загрижени. За кое? За заплатите ли? Точно за тези отрасли. Да, и ще ви кажа защо. Защото утре нашите колеги от синдикатите ще се разхождат още два пъти покрай Министерския съвет и минималната работна заплата отново ще подскочи, с страх ме да кажа колко лева. Извършвайки този подскок минималната заплата, мога да ви кажа, че веднага всичките тия отрасли, средната заплата в тях ще стане по-ниска от минималната за страната. Което автоматически ще означава. Защо? Много просто. Защото ако някой, в момента това е спекулация, която аз искрено се надявам да не е истина, но се говори за 650 лева минимално. 590 2019.
Това е според средносрочна бюджетна прогноза, но някои казват, че това не стига. Че ще я прескочим, ще това не стига. Ами, ако стане 590, значи уверявам ви, че средната на целия кожаро-обущарски сектор ще е с 15 Защо? Лева. По-голяма. Обяснете ми обаче, вие ми казахте, че ще стане по-ниска средната. Защо? Значи, ако е 590, минималната заплата просто ще догони средната. А ако стане 650, ще изпревари с кенгуров скок. Е, добре, и какво? Това е ужасно. Ама обяснете, значи, защо да е ужасно? Нека да се дигне и средната заплата. Вие средната какво не искате да дигате и средната заплата? Не, ние не я дигаме. Тя се дига тя сама. Тя се дига автоматично, да. Ама вие трябва да я дигнете, когато минималната е наскочи все пак. Уважаема, средната заплата е реална икономическа категория. Тя е резултат на това, което се е получило в еди колко си ен на брой, където е по-голямо от 2, нали, предприятия в страната. Минималната заплата, нали, минималната за сега продължава да бъде административно определена. Значи, унази е естествена, защото толкова при тази международна конюнктура, при тия обеми на производство, при това състояние, нали, на отрасъла, толкова е заплата. Има предприятия с по-големи, има и с по-ниски заплати, средното толкова. И сега изведнъж ние ще им нахлузим отгоре това нещо. Ние сме адски обезпокоени. И действително в момента започват серии от консултации в отрасловите ни организации. И къде ли не, сега не от първите ще бъде, има, наскоро ще има една изложба голяма, национална. Нали, там ще почнат първите консултации, защото наистина въпросът е какво да се прави и как да се спасява отрасъла. То ако ставаше така само да погледнем колко е минималната и да кажем, дига се средната автоматично по заповед на Щуката, да, на Щуката отплува на някъде. Европейската комисия ни направи остра забележка обаче миналата седмица и казаха, добре, справяте се, пример сте за това как се борите с безработицата, обаче са ви много ниски заплатите и трябва да си ги вдигнат. Европейската да дойде да ги вдигне. Това ли им казвам? Значи, Европейската комисия, аз имах поне 3 срещи с представители на различни генерални дирекции в последно време и абсолютно никой не е коментирал средните заплати. Що се отнася до минималните заплати, отдавна я знаем становището на Европейската комисия, то е, че тя се определя по непрозрачен и нечестен начин. И никога нямаше да се стигне до сегашните преговори с Министерството на труда и с профсъюзите, ако не беше тази реплика на Европейската комисия. Щеха да продължават да ни разхождат и да ни обясняват колко е полезен сегашния метод. Европейската комисия ни критикува за съвсем други неща, които имат по-далечно отношение от страната. Тя ни критикува за недобри успехи в борба с мизерията. Ама тия деца на средна заплата, тях не ги отнасяме към мизерия. А, изобщо 600 лева не е никаква мизерия, нали така? Не, значи, е мизерия. Вижте, 600 лева заплата изобщо не е никаква мизерия. Тя е средна заплата. Как да ви кажа, аз понеже съм имал щастието една година, доходите ми да са под минималната заплата и мога да ви уверя, че има мизерия и мизерия. Под минималната, която тогава е била, не знам в какъв размер. Това е 200 лева. Добре, продължаваме разговора. Госпожа Григорова дойде, но правим кратка слава пауза, за да може да влезе в студиото и да може тя пък да е вашия опонент, а не на мен да се сърдит. Аз на никога не се сърда. Това е... Връщаме се в студиото вече в пълен състав. При нас е Ваня Григорова от КТ Подкрепа и Тодор Дечев от Асоциацията на индустриалния капитал. И продължаваме да си говорим за това, че отново не се разбрахте днес. Този път за вноса на работници от чужбина. Преди да ми обясните защо и как точно се разминахте. Нека Ваня обясни, защото те имат 19 минути по-малко до сега. Да чувам Валери Симеонов, ако искате, вице-премиера, защото той вижда решението на вноса на работниците от чужбина с решаването на проблема с демографската криза, така че да чуем Валери Симеонов. Това правителство за изминалите 10 месеца е предприело много повече действия, отколкото всички правителства за миналите 30 години. Една от основните насоки за решаване на демографската криза е чрез привличане на наши сънародници с български произход от трети държави. И в това отношение знаете, че имаме успехи, които за 10 месеца са много по-големи, отколкото. Всъщност за изминалите 28 години нищо не беше направено в този въпрос, по този въпрос. Ние облекчихме сезонната заетост, облекчихме условията за синя карта, премахнахме всякакви ограничения за лица от трети държави от български произход, така че ето ви
много сериозни действия по отношение на решаването на демографската криза. Ето, госпожо Григорова, чухте. Не може да сте вие срещу синята карта и срещу решението да се внасят работници от трети държави. Голяма част от тях българи, такива, които живеят в чужбина. Така че защо продължавате да стоите зад тази теза, че не бива да бъдат внасяни? Защото това изказване беше манипулативно. Не става въпрос само за държави като Украйна, например. Става въпрос за всички държави извън Европейския съюз. Вие го чухте, че казва за трети държави и хора с български произход. Това категорично не е така. Разбира се, че и от Украйна ще бъдат внасяни работници. Това вече беше направено миналото лято, което показва, че когато бизнеса иска да внесе работници, той до момента имаше възможност да го направи. Това, което стана сега, е, че се увеличи процентният дял на чуждите работници, възможен във фирмите, на 35%. 35% казвам, защото 20% е за всички останали, 35% за малки и средни предприятия, те са огромния брой от предприятията в България. И другото, което беше направено, ние не сме срещу синята карта, разбира се, то е по европейска директива, не можем да бъдем против това, но беше отменен пазарният тест за синята карта, именно. А работодателите, които търсят високо квалифицирани работници, бяха задължени до момента първо да потърсят на българския пазар. 15 дни или колко там? Срок, сега вече не са задължени дори и 15 дни да търсят в България. Ето срещу това ние протестирахме още от януари месец официално, а години преди това в такива студия като това. За съжаление, насилствено и с заобикаляне на законови процедури беше прокаран този закон, тези промени в закона за трудовата миграция и трудовата мобилност. Сега е на дневен ред правилника за прилагане на закона, който в конкретика вече прилага мерките, които са заложени в закона. Защо бяхме против приемането и на този правилник? Защото не бяха спазени отново процедури. Отново се работи като на полето, урболешката. Няма становище на дирекция модернизация на администрацията на Министерски съвет, което означава, че с тази процедура, те всъщност с това, което направиха, те нарушиха процедури на Министерски съвет. Ако трябва да погледнем стари становища на Министерски съвет и на конкретната дирекция, вътре се казва, че е задължително да има данни и статистика какъв ще бъде ефекта след прилагането на тези мерки. Това е нещото, което ние повтаряме, поне откакто че не е направено. Че не е направено. И не сте го видели. Ние не знаем, вижте, ние не знаем колко работници ще дойдат, в кои сектори, с каква квалификация и как това ще се отрази на пазара на труда. А бизнесът знае ли защо колко работници, в какви сектори и на какви заплати ще дойдат? И как ви се отрази миналата година с украинците, защото аз тези, които видях, не бях хич доволни от заплати. Значи различните случаи, различни заплати. Сезонната заетост е едно. Там сезонната работа не блести с чак така висока квалификация. Синята карта е съвсем друг. Аз сега тук, без да се заяждам, мъничко ще коригирам госпожа Григорова. Значи при синята карта въпросът беше не за пазарен тест, а беше за това, че имаше решение на националното правителство за кои отрасли синята карта е без пазарен тест. И дълго време това се отнасяше само за информационните технологии. Ние настоявахме да се отпусне малко и за електротехниката, нали, за машиностроенето, даже не за всички икономически дейности. И крайна сметка решихте? Имаше яростна опозиция. И стана така, ако бихте, значи, аз съм последният човек, който ще учи профсъюзите как да си вършат работата, но ако, примерно, те бяха седнали да направят някои отстъпки, нали, на нашите искания, а пък ние да се съобразим пък и с някои техни съображения, нямаше сега да се получи това по-голямо отпушване, за което те протестират. Добре, основателно или не. Добре, да, не се правите на пук. Вие какви отстъпки искахте от тях да направят? Вие значи, занимавате работа. Ние искахме, нашите искания бяха доста скромни. Ние искахме за някои икономически дейности в машиностроението да важи синята карта. Искахме за някои в електротехниката. Стана така, че в крайна сметка се разреши за мебелната промишленост и се разреши за химиците. Машиностроението беше отхвърлено изцяло,
нали, с един аргумент, който беше технически, че едва ли не има там дейности, където може и със средно образование да заема позиция човек и затова е неприложима синята карта там, защото тя е само за хора с висше образование, под черта. Окей, стана така, че в Народното събрание, пък някои депутати проявиха, така да се каже, значителен ентусиазъм. Виждаме, че нали, вице-премиера в същата посока. Еми да, защото говори. Така смятате, че ще се реши и демографската криза. Аз не мога да му се сърда, защото в крайна сметка нали, ние за това пледирахме. Сега поостава да се обидим, че някой не е изпълнил желанието. Нали, няма как. И това е истина. Защо не направихте отстъпките обаче, госпожо Григорова? И сега цената, която плащаме всички, не е ли твърде голяма? Никаква цена няма да плащаме, затова мога да ви успокоя. Няма никой да дойде да работи. Не, се, не ще дойдат, но няма опашка. Няма опашка от желащи. Няма опашка от желащи. Ваня знае дори по-добре от мен, колко са внесените по сили. Вашият председател не е на същото мнение. Той твърди, че в Украина 40 украинци чакат за едно работно място. Така каза господин Белев. Аз не мога да коментирам. Работното място е за нанотехнолог, може би да. А той има ли толкова идея? Да, нали, това вашия председател може да го каже. Говорим за синята. По отношение на това, което беше казано, че машините техници не са допуснати във въпросния списък, това е становище на Агенцията по заетостта, в което пише, че тази длъжност не изисква висше образование и съответно не отговаря на изискването за високо квалифицирана заетост. Това не е наш аргумент против. Това е закона. И те искаха срещу закона да бъдат вкарани тези хора в списъка, който съществуваше за облекчен внос. Няма защо да ме коригирате иначе, защото този списък наистина предвиждаше облекчен внос на работници, такъв какъвто е сега за всички, но само за специалности, при които е доказано, че има нужда. Сега няма нужда да се доказва. Сега направо се предлага работа за всички високо квалифицирани. Сега направо могат да си внесат който си поискат. Ето това е огромен проблем, защото Агенцията по заетостта казва, че за тези няколко специалности, по които последно те искаха да се облекчи вноса, има около 200 приблизително незаети работни места. Същевременно има 2880 безработни с подходяща квалификация. И агенцията казва, при условие, че работодателят предложи допълнително обучение при постъпване на работа, ще се даде възможност на повече лица да бъдат насочвани към съответните позиции. Което означава какво? Вие сте инженер, имате съответното образование, учил сте 5-6, не знам колко години там, за да го придобиете. Само, че ви е нужно да можете да работите с определена програма. Нещо ново. Това нещо се усвоява в рамките на 2 седмици, 1 месец, 2 месеца. Само, че работодателите не искат да обучават българските граждани, които имат подходяща квалификация. Защо господин Дечев? Защо отказвате обучение? Значи, ето вече сме на крачка най-после да си завоюваме предното място в Господари на ефира. Значи, първо, работодателите не са чак пък толкова пристрастни да внасят инженери от чужбина, поради простата причина, че в регламентацията на синята карта се предвиждат и едни изисквания за една еди колко си там процента по-висока заплата. Отделно, че на тия хора трябва да се осигури квартира. Отделно, че поне 2 пъти годишно трябва да им се плати самолетен билет за насам, натам да си отидат да си видят семейството и т.н. Отделен въпрос, на какъв контрол, нали, работата на тия хора ще бъде подложена от инспекция по труда и т.н. Това наистина не е от, как да кажа, от глезотия и от желание да, извинявам се, че ще употребя тази дума, да се лигавим. Нали, просто наистина няма ги тези хора. А защо? Ваня твърди, нали, че за 200 места имало 2000 хора. Само, че тези не хора... Не го твърди аз, това е официално становище на агенцията, значи, по заетостта, заповядайте. Извинявай, Ваня, ти го четеш в момента. Добре, тя цитира агенцията по заетостта, благодаря. Нали? Само, че агенцията по заетостта не казва, защо тия 2000 души не желаят, нали, защо да вземат не желаят? Тези ясно, не желаят, казват, защото... Защото работодателя не иска да ги обучава, не иска да ги преквалифицира, не иска, значи, да им даде това, което им трябва. Има не нещо да невярно заплата в това твърдение, поради проста причина, че много по-евтино ще ти излезе да обучиш един човек да работи с какъвто и да е програмен продукт, нали, отколкото да търсиш да го внесеш от Украина, така, или от Виетнам, да, или от някъде друга. Просто числата са несравними. Значи работодателите не са прочути с желанието си да харчат пари.
От тази гледна точка ясно е, че просто действително тези 2000 души нещо, може би това е оправданието, защо не вземат тези места. Защото, оправданието на кого? Когато вие отивате и се подписвате в бюрото по труда, вас ви предлагат работно място. Добре, да разбрах. И вие трябва да кажете защо не го вземате. Какво те казва? Защото не иска да ме квалифицира. Стига, едва ли казва? Да. Ами какво друго да кажа? Очевидно, това е извода, който е направен. Това е извода на агенцията. Това е извода. Аз не мога да го приема този извод. Които казват самите кандидати, са на първо място, лицата не са удовлетворени от възможностите, които предлагат работодателите, като заплата и условия на труд. Това е нещото на първо място. Значи, забелязвате ли? Защо? Добре, нека да се изкаже значи, той. Ние... Излиза, че ние сме готови да платим повече на чужденеца, отколкото на българина. Ами, ние сме длъжни. Не са длъжни. И чак да не сме. Ако, вижте, изискването за синя карта е работодателя да плаща поне средна заплата и половина. Това е около 1600 лева. Mm-hmm. Но това е средна заплата на национално ниво за всички сектори. Mm-hmm. Ако вземем обаче високо квалифицираните и давам пример с IT специалистите, например, тяхната средна заплата е 2600. Mm-hmm. Те ще бъдат длъжни да плащат 1600. Ето това е начинът, по който се прави социален и трудов дъмпинг и ще се прави в България. Славане, че не ти е вярна сметката. Нали ще укая съвсем... така колегиално и виж колко съм миролюбиво настроен в момента, нали? Не е вярна тая сметка и няма идиот, който да дойде, нали, да работи за по-ниска заплата, високо квалифициран по черта, отколкото е тази, която е средна за отрасъл. Хората знаят да четат, особено хората с висше образование. Хеле пък хората от държави, които са езиково близки до България, като Украина, Молдова и други такива. Значи няма какво да се заблуждаваме. Истината е, че в момента в България има голяма нужда от инженери в машиностроенето, много голяма в електротехниката. Тези два отрасъла формират една много голяма част от действително увеличаващия се износ, който осигурява така необходимите пари за валутния борд. Трябват инженери. Търсят се тези хора. Сега ние сме постоянно критикувани за това, че местата, нали, не сме ги били търсили чрез бюрата по труда. За сметка на това ги търсим чрез цяла орда, нали, от агенции, нали, за рекрутиране на персонал. И въпреки това има големи трудности с доставането на тези хора. Това е истината. Няма човек от чужбина, който да дойде за по-ниска заплата в България. Съжалявам. От колко? От средната, да речем. Високо квалифицираните на какви пари ги договарят? Айде да го кажем по-така. Това е повече от ясно, че когато един човек е IT специалист, той ще се поинтересува горе-долу. Какво IT специалист има ли смисъл да е в България? Той отсека не може да работи. Този въпрос и аз го задавам. В много от случаите няма никаква необходимост да идва. Аз мога да цитирам случаи с... Да, ми кажете за заплатата, защото не разбрах. Каква е средната заплата, на която ги наемате вие, по-високо квалифицирани? Аз никого не съм наел до сега лично в моя микробизнес, нали, който ръководя. А в големите предприятия за сега съм чувал за единични случаи, при които заплатата е значително над средната за отрасъл. Което ще рече? Дайте някакъв пример. Сега разбрахме 2600 лева. Вие на какви пари наемате чужденец, при който за България заплатата е 2600, при тях колко дава? Аз не виждам начин, примерно в машиностроението, човек да дойде за по-малко 2200-2300 лева. От чужбина? Разбира се. За какво ще бие пътя? Той идва, за да изкарва повече пари. Сега те пак ни казват, ама те вика, вие разчитате, нали, строите едни пясъчни замъци. Примерно, украинците няма да дойдат при вас, ще дойдат в Полша. Да, само че в Полша вече има 1,5 милиона украинци и се понасити пазара. Отделно, там вече има враждебна политическа среда. Така че, за всяко нещо си има възможности. Знаете ли, кои са най-търсените IT специалисти? Може да се каже в световен мащаб. Български. Не. А кое? Индийците. Индийците. Индийците, в Индия нивото е толкова ниско на заплати въобще, че около 2/3 от всички работещи работят за заплата под минималната и в условия на труд, които заплашват живота им. Така. Това вероятно е причината. Преди малко Теодор каза, че те плащат транспортните разходи. Те не са длъжни да плащат транспортните разходи на висококвалифицираните, само на сезонните работници, да го коригирам. Може и да не сме длъжни, но няма кой да се съгласи да дойде без да му се плати. Но
Това е и аргумента, който е изтъкнат в една тяхна позиция до Народното събрание, че трябва да се увеличи срока на престой на тези чужди работници, защото иначе с транспортните разходи за индийци и виетнамци сметката им няма да излезе. Ето оттам можете да видите, че въобще не става въпрос за Украина. Аз нямам нищо против индийските софтуерни специалисти, само че нека Ваня не заблуждава драгия зрител и не ни убеждава, че има IT специалист в Индия, който работи за под минимална заплата. Значи, това са абсолютно неверни неща. Нали? Да, не, наистина в Индия хората са много ниско платени. Затова сме сигурни. Вижте, и там имат своите острови, нали, там, да, в които има високи заплати, да, и тъй нататък, така наречения Мумбай. Знаете, срока, за миграцията на аутсорсинга на изток, превръщането му на запад и т.н. С колко искате срока за престой да бъде увеличен тук? Вижте, в крайна сметка с колкото законодателя се съгласи. Мечо Пух беше цитиран току-що съвсем правилно и в контекст. Въпросът е не, че някой толкова много иска точно индийците да дойдат в България. Въпросът е в нещо съвсем друго. Ние не сме нито слепи, нито глухи. Много добре знаем, че обществото има своите страхове. Обществото има и своите предразсъдъци. Хората са по-склонни да приемат един филипинец християнин, отколкото един бангладешец мюсюлманин. Ама че бангладешците са построили целия рай на персийския залив, това никого не интересува. Че били много честни, добре, много работливи, много прожитни, също никой не интересува. По тази причина, така или иначе, ние сме длъжни да търсим хора от дестинации, които са приемливи за обществото. Украина е приемлива за обществото. Молдова е приемлива. Виетнам също е приемлив, просто защото хората до някъде бяха свикнали. Хората биха приели там едни католици, християни от Филипините, но не биха приели работници или даже висококвалифицирани специалисти от Шри-Ланка. Разбрах. Това е добре. Истината. Финал и заключението от вас, госпожо Григорова. Смятате ли, че ще успеете да се преборите поне в парламента, срока да бъде, как да кажа, минимално приемлив за синдикатите с оглед на това, ще повече българи да има първо шанс? Първо, за мен това, което се случи от началото на тази година, е пълно торпилиране на социалния диалог. Благодарение на господин Валери Симеонов, работодателите пробиха тотално трудовото законодателство, след което не може да става дума за нормален социален диалог. Между другото, преди няколко дни във ваше предаване господин Домощиев отново заяви, че там, където минат синдикати, трева на расте. Този, който е свикнал да играе само в уговорени мачове и да си наема съдията, естествено не иска да, естествено, че не иска да има синдикати, защото там, където има синдикати, няма уговорени мачове и няма купени съдии. Това е огромен проблем. Моля? Не знам дали всички са на това мнение, че това... синдикатите не се продават. Но... Казвам да каква... Защо тогава господин Домощиев не иска синдикати? Защо там, където имало синдикати, трева не расте? Защо тогава служителите са търтеи? И на това се наслушахме, нали така? Да, е, след всичките тия приказки дойде тоталния пробив на трудовото законодателство, което ще ни донесе трудов и социален дъмпинг. Опасявам се, че ще доведе и до ксенофобски сблъсъци. За най-голямо съжаление. Топката е във Валери Симеонов обаче, така че ще търсим отговорите от него. Благодаря ви и на двама. Вие за този разговор не се скарахте нищо следващия път, когато ще сте на време обаче в студията ни. Продължаваме да разговаряме за това дали ще бъде разрешено отново пушенето на обществени места, отново по идея на Валери Симеонов. Останете с нас.